Здравейте! Вие сте с канала на магазин Штурм. По принцип предлагаме продукция от три немски фирми. Фирмите Maxfuchs, Anton Blöchel и Mühltec, Штурм Mühltec, Германия. Днес ще ви представя един от техните продукти. Това е продукт на фирма Maxfuchs. Райница модулна 30 литрова, тактическа, модел от армията на САЩ. Показвам ви зеления вариант. Материалът, от който е произведен, е 100% водоустойчив полиестер. Размерите са височина 48, широчина 28 и когато е в пълно състояние, когато са пълни всички чужбои на Макс, значи е 30-32, зависимост колко ще напълните. Райничката се състои от два основни джоба, големи. Ето го единия джоб, вътре с допълнителни прегради. Едната от които е с цип, другата е мрежеста преграда. Втория джоб има вътре допълнителна органайзер преградка. Това са двата големи джоба, те са с двоен цип. Циповите са полиестерни, не са метални. Челно има разположени два джоба, един горен малък, също с двоен цип, и един по-голям шерев. Ето вижте отвътре, пак е с една малка преградка, органайзер, с сложите химикали, други малки някакви дребни пособия за телефон и така нататък. Модел на тази райничка се казва Asault 1. Модел Asault 1. Райничката, отделно от това, има от към гръбната част, има и отсек за монтаж на хидросистема, или така наречения Camelback. След малко ще ви го покажа и него. Тази хидросистема е с вместимост 2 литра и половина вода. Много удобно. В съвременните армии вече не се ползват манерки, а се ползват именно тази хидросистема, която позволява носене на райницата, ръцете да бъдат свободни и от тук, от този муштук, съответно, човека може да се пие вода, като ръцете му са напълно свободни. Ето тук клапан, от който може да се пиете вода. Това е кранчето, от което може да се пуска, изпира и допълнително помпичка. Много удобно пособие. 2 литра и половина вода обезпечават нуждата от вода за 12 часа преход, което е напълно достатъчно. Райничката е снабдена и с дръжка за ръчно носене. Има система моле от двете страни. Система моле, която позволява допълнително да се слага тактически инвентар от едната страна, ето от другата страна, а също така и челно, под двата челни джоба е тази система моле, която позволява също да се монтира тактически инвентар. Тези два странични колана са така наречените допълнителни карго колани, които позволяват да се монтирате някакъв обемист товар допълнително към райницата. Така че от 30 литрова тази райница може да стане 65 и повече литра. В случая на двата карго колана от двете страни, като сложите някакъв обемист товар, отдолу също на дъното на райницата има още два допълнителни карго колана, плюс система моле за допълнителен товар. Това прави райницата много функционална. Може да я ползвате за малко товари, може да я ползвате и за много товари. Гърба е подплатен. През рамките също са подплатени, което позволява удобно носене. Има и колан за кръста, който тук в момента е свален на тази райничка. Ето ще ви покажа на черната райница, кое е колана за кръста, което позволява по-стабилно, при повече товар, която се променя центъра на тежестта и позволява по-удобно носене, да не се натваря много гърба. За хидросистемата, която тук вече е монтирана, просто ще ви покажа хидромехура,
което се ползва, нали, за този тип раници. Ето ви го хидромехура. Той представлява един хидробалон с горловина, през която се пълни 2 литра и половина вода. Ето го е гъвкавия тръбопровод. Той се навива тук. Ето е налусника, който се ползва за пиене на вода. Този хидробалон се монтира тук вътре. Ето виждате как е прекаран през рамките, за да може вече тук да ви дойде удобно, нали, когато носите раницата. Тези хидробалони, когато се ползват, е хубаво да се знае, че след като се ползват, след използването, след преход, е хубаво да се отвори, да се отцеди водата хубаво, да се демонтира гъвкавия тръбопровод и да се остави отворен, за да може да изсъхне. За да не остава вода вътре, понеже има опасност от, нали, да развие микроорганизми и при следващото ползване на хидробалона ще усещате една неприятен вкус и миризма. Има специални комплекти, които в момента няма как да покажа. В някои от следващите клипове ще ви го демонстрирам. Специални комплекти, които са за почистване на хидромехура, за гъвкавия тръбопровод и за налусника. Но е желателно да не го оставяте с вода. Винаги съвсем лесно е. Отваряте, изцеждате водата и го оставяте така да изсъхне. Този вид раници че могат да се ползват за тактически цели, също така могат да се ползват и за туризъм, а освен това и за ежедневно ползване, за ежедневието. Много от тинейджерите ги предпочитат да ходят на училище или със всеки ден, така да се носят ежедневните вещи. Предлагат се в различни разцветки. Това е зелената раница. Ето е в черен цвят. Така. Това е така нареченият цвят Digital Woodland. Също много хубав камуфлаж. Стават и за лов, и за риболов. Много добър, така приятен камуфлаж. Ето я и в цвят Tiger Stripe Camo, или така наречения американски камуфлаж от времето на Виетнам. Също много интересен камуфлаж, който така пасва и за нашите условия. Точно за есенните условия, за пролетни и за есени, когато така, дали, зелена има сравнително са смесени така разцветките в зелено и в кафяво. Предлага се също така и в така наречения немски камуфлаж или флектърн камо. Това е немската шарка, немската военна шарка. Флектърна също е много подходящ за нашите условия. Много добре камуфлира. Така и другия камуфлаж, в който се предлага, това е така наречения IT Digital. Това е американския камуфлаж. IT Digital. Ето. Значи, освен тези цветове, които в момента имам, се предлага и в цвят каки или койот. Това е светло-кафевия цвят, който също е много приятен. Предлага се също така и в цвят Woodland. Woodland камуфлаж. Това е камуфлажа, който ползва нашата армия в момента. Ето го тук. Това е така наречения Woodland камуфлаж. Предлага се също така, тези раници се предлагат и в така наречения CZ Camo. Това е подобие на Woodland, но това е всъщност американския вариант на Woodland, който се различава от нашия. Друга разцветка, в която се предлагат тези раници, е цвят Вегетато. Това е така наречения италиански камуфлаж, цвят Вегетато. И още един вариант има на тези раници. Това е камуфлаж Laser Snake. Това са серията Laser Snake. Значи, това е камуфлажа, на което е тениската ми. Тези раници се предлагат и в този камуфлаж, което е също много интересен камуфлаж. Да не пропусна и Multicam. Тази раница също има и в цвят Multicam. Ето го.
Това нали, се ползва в армията на САЩ и в армията на Великобритания основно. Това е цвят Multicam, който също е един много свеж камуфлаж и който пасва също много на нашите условия. Есенно-зимните и лятно-есенните. Един много свеж камуфлаж, който аз лично много почитам. Тези райнички са един много продаван продукт от нашия магазин. Имаме много клиенти. Значи, този модел се предлага от фирмите Maxfox и от фирмите Miltec. Разлика между двете фирми няма абсолютно никаква. Значи, единствено на Maxfox райниците, ето тук е щемпела, нали, етикета на Maxfox, а на Miltec има ето тук един надпис Miltec. Разликата е абсолютно никаква и в материал, и в кройка, и в абсолютно всичко. Единствено на Miltec са малко по-скъпи. Иначе разликата е абсолютно никаква. Аз лично предпочитам да работя с Maxfox повече, но предлагаме, има клиенти, които държат непременно от Miltec да бъдат райниците, предлагаме и на Miltec. Разликата е 5 лева, който държи да има на Miltec, можем да му представим и на Miltec.